Но ще обърнем внимание на законодателството и по-конкретно какво сочи анализът за периода 2010-2015 година. Анализът това е направен съвместно от Българската стопанска камара и Центъра за законодателни оценки и законодателни инициативи. Резултатите от него ще бъдат оповестени на пресконференция малко по-късно днес. Анализът в аванс сега от нашите гости и двама участници всъщност в проучването. Божидар Данев, изпълнителен председател на Стопанската камара, и адвокат Петър Кьосев, член на управителния съвет на Центъра за законодателни оценки. Здравейте! Добро утро! Какви са изводите от анализа? Каква е законодателната дейност за тези 5 години? Ако мога да кажа с едно определение, тя е стахановска. Тоест, последните няколко години и 6 години при нас разгледани и са внесени в Народното събрание над 1628 проекта. Като са приети 132 изменения в нормативните актове. Представете си какво означава. Това означава годишно около 31 нови законодателни решения. И ако разгледаме, че има 132 законодателни решения годишно се променят, и ако приемем, че има, ние знаем, че има 130 работни дни, това означава, че всеки ден са разглеждани по два проекта и са приемани по един закон, изменение в закон на ден. При подобен стахановски труд, ние едва ли бихме могли да имаме качество. И показателно за това качество е решенията на Конституционния съд, на Върховния административен съд, на Върховния касационен съд, че са отменени почти 18% и половина от тези законодателни решения. Тоест няма качество на нашите законодатели, това като работят. Аз бих казал един, като все пак като човек, който се занимава с икономика, това е един от постоянната промяна на нормативната среда в България е пречка за развитието на бизнеса. Това е една от критиките на редица международни институции към българската нормативна среда, която се променя непрекъснато, и това пречи на инвеститорите. Затова България напоследък е заобикалена от инвеститорите, тъй като ние не знаем утре, поради политически желания или политически хрумвания, дали няма да бъде променен в някой закон, той може да бъде и лобистки променен, или дали има едно хрумване, което да наруши определени закони. Дали да кабинет няма да изпрат изпълнение на договори, а да не говорим вече за работата на нашата правораздавателна система. Но това са детайли. Ако искате, мога да ви дам и други числа. Например, една Естония годишно приема 60 закона. При нас 132 закона средногодишно. Една Великобритания 31 закона. Тоест там има устойчивост и стабилност на нормативната среда, която дава спокойствие на бизнеса, спокойствие на икономическите агенти, спокойствие на чуждестранните инвеститори. Така че докато ние не гарантираме подобно спокойствие, ние не говорихме дълго време Стопанска камера да бъде наложен и парламентарен борд. Да стопираме тази невероятна активност на българските народни представители и на Министерския съвет, тази невероятна активност да бъде до някъде поставена под определен контрол. Адвокат Кьосев, в какви сфери са били основно, са били обикновено приетите законопроекти? Интересно е, че за този период 2010-2015 година най-много променените закони, имам предвид включително с ново изменение с законопроекти, както и с допълнителни преходни заключителни разпоредби на законите, това са Кодекса на труда и Закона за здравното осигуряване. Защо Кодекса на труда и здравното осигуряване? Знаете, че адресатите на тези два закона са най-много в България. В крайна сметка всеки един от нас се сблъска ежедневно, било то полагайки труд по трудов договор, било то ползвайки се от услугите на здравната каса и на здравното осигуряване. И за съжаление, това до някаква степен създава несигурност на цялата нормативна уредба. В крайна сметка би било добре законодателя да осъществява по-голяма плановост на своите изменения, защото такъв тип многобройни изменения законови в законната уредба предполагат несъобразяването и незнанието им на адресатите, но това пряко засяга техните права.
многократно допълван, променен кодекса на труда, как ще спре това огромно разминаване между търсене и предлагане на пазара на труда, нещо за което говорихме малко по-късно в предаването ни? В основата бих казал, че това не е законодателството. В основата на разминаването между търсене и предлагане е факта, че качеството на човешкия ресурс в България непрекъснато намалява, спада. Тоест, ние нямаме квалифицирана работна ръка, ние нямаме работна ръка, която да посрещне предизвикателствата на новите технологии, на новото производство, на новата организация на труда. Хора, които не знаят, например, чужди езици или не биха могли да се справят с една изчислителна техника в едно цифрово общество, за което ние претендираме, че сме част от тази дигитална икономика. Тоест, не бих могъл да кажа, че законите биха могли да решат проблема. Голяма част от тези закони, както и каза господин Касев, са продиктувани от факта, че това е една материя, която е лесно достъпна за депутатите. Забележете, че те не пипат в едни сериозни, бих казал, части от българското законодателство, които са свързани, например, с дневния ред на нашето общество. Няма нито един закон за демографията. Няма относително малко са законите в правораздавателната система, където е, материята е доста деликатно. Пипа се основно там, където са ясни, бих казал, интересите на депутатите, да не спомена така. Например, в закона за обществените поръчки непрекъснато се променя, естествено. Това са редици лобистки изменения в различни закони. Ние непрекъснато сме свидетели на подобни лобистки изменения в законодателството, които благодетелстват една или друга съсловна група. Колко от законите, ми е интересно на мен, са били променени под обществения натиск и в какви сфери? Това е интересно. Реално погледнато, когато имаше служебни правителства, тогава наистина има изключително висок процент на законодателна инициатива и законодателно творчество. Наблюдава се, че през 2015-2013 година народните представители акцентират върху данъчното законодателство. Това е като цяло процес, който винаги ще продължава с оглед на данните, които ние успяхме да извлечем от анализа на законодателството. Отделно винаги пак говорим за регулация в сферата на трудовото право и така наречената обществена сигурност. Много пъти депутатите опитват и внасят законопроекти за изменението на наказателния кодекс, наказателно-процесуалния кодекс. За съжаление, в зависимост от качеството на самия законопроект, голяма част от тях биват отменени и впоследствие не влизат в сила. Сега, инициативи за промени в законодателството не липсват. Особено, аз така на първо хрумване се сещам за закона за движение по пътищата. Но какви са резултатите? Има ли въобще такива? Много съществено един закон, забележете. Много е важно, но погледнете английски опит. Една страна се улегнала законодателство. Един закон там влиза в действие 6 месеца след като е прият. Той подлежи на едно внимателно обществено обсъждане. В България не се спазват законовите изисквания за обществено обсъждане на предлаганите закони. В България не се спазва закона за нормативните актове. Самото Народно събрание, депутатите са закононарушители. Те не спазват закона за нормативните актове. Когато внасят своите закони, те не ги внасят с оценка на въздействието, както изисква закона за нормативните актове. И нещо повече мога да ви кажа, че няма прецедент в 25-годишната нова история на България, когато един закон, 6 месеца след неговото приемане, отново трябва да бъде разгледан, за да види какво е въздействието върху икономиката, върху обществения живот. Тоест, самите законодатели са закононарушители и следствие на това ние имаме едно некачествено законотворчество. Самият факт, аз ви дадах преди това примера, че върховните съдилища и Конституционния съд отменят почти една пета от законите. Това, ако не е показателно, аз не бих могъл да приведа друг пример в една такава, бих казал, необяснима страхотна активност на депутатите, което хаби обществена енергия, ние в момента хабим из вас
обществена енергия, която обсъждаме техните дейности. Този отказ обаче от промени до какво ще доведе? И да обясните каква е целта на това проучване. Вие изнасяте прелюбопитни данни, подробностите, както казахме, малко по-късно ще станат ясни изцяло, но все пак. Целта на това проучване беше да покаже абсолютно статистически данни и по математически начин да се покаже работата на народните представители. Истината е, че се оказва наистина изключително много натоварен пленарната зала. Въпреки това, самото законодателство в последствие не бива качествено изменено и много от законопроектите, които биват внасяни за разглеждането, им дори не биват разглеждани, дори не стигат до първо четене на пленарна зала, което е изключително парадоксално. Мога да ви дам един интересен пример. Имаше и закон, който въпреки, че беше преминал успешно на две пленарни четения и би следвало от следващата стъпка да беше обнародван и публикуван в Държавен вестник, това не беше направено и в крайна сметка същия не беше влязъл в сила. Само по себе си означава, че имаме изключително висока законодателна инициатива, но реално ниска законодателна успеваемост. Очаквате ли на финала да кажете и някакъв отзвук от страна на народните представители, след като огласите окончателно резултатите от анализа? Знаете ли какво е драматично? Съгласно законовата уредба в страната, всеки закон подлежи на обществено обсъждане. Ние, поне като част от неправителствения сектор в страната, нямаме до сега никога обратна връзка следствие на това обществено обсъждане, кои промени са направени в предложения проект. Тоест няма обратна връзка, като че ли нашите народни представителици изявяват, че някаква се еманация на обществото, което не се вслушва в това общество, което ги е издигнало. Няма връзка между обществото и тези народни представители, които са творците на този непрекъснат, бих казал, сив поток от законопроекти, които замърсява общественото пространство. Адвокат Кьосеф, и вие да кажете вашите очаквания. Очаквате ли обратна връзка от страна на народните представители? Искрено се надявам, в крайна сметка, да забележат на данните, които предоставяме и може би се вземат поука, колкото и така да звучи. Защото в крайна сметка, в допълнение на казаното господин Дончев, в крайна сметка в законодателството има наистина изисквания за публичното участие на граждани и неправителствения сектор в обсъждането на законите. В правилника на самото Народно събрание задължително казва, че комисиите, парламентарните комисии, следва задължително да дадат обратна връзка при постъпило становище по даден правен въпрос от страна на НПО. Такова към настоящия момент и нашето сдружение е инициирало, по никакъв начин не е бил даван отзвук. Надявам се от тук на сетне това да се промени. Ще видим. Нещо много просто. Ние бихме обърнали, може би, към ръководство на Българското народно събрание, към Българския парламент, който все пак е върховен орган в страната за управление, ръководството да не пуска нито един закон за движение по цялата, пътека на одобрение на този закон, преди той да има оценка на въздействието. До сега, за 25 години, само един закон е влязъл с оценка на въздействието и това, което ви казах, нито един закон не е след това обследван 6 месеца, както е по закона за нормативните актове, след това да видя какво е въздействието на този закон върху обществените процеси. Много това благодаря, да направи ръководството на Народното събрание, което е в техните ръце. Те могат да го направят днеска след обед. Ще видим. Така и да завършим разговора с вас. Окончателните резултати от анализа ще бъдат оповестени в 10:30, нали така, на пресконференция. Да. Така че ги очакваме и, разбира се, да видим дали ще има реакция. И в сайта на Стопанска камера стига вече. Добре. В рубриката стига вече. Ще дадем достатъчно интересни данни. Ще видим. И там ще следим какво се случва. Благодаря ви много още веднъж. Време е за новините накратко.